Българското училище в момента, това е най-големия минус, че основният фокус е знанието, а възпитанието някакси стои на заден план. Този среден успех е среден успех, който се е получил в резултат на усилията на деца от едно село в Родопите, така е, да. И от едно елитно училище, речем, от каквото идвам аз. Точно там, на тая граница, край на 5-6 клас, те се сблъскват с едни учебници, които са написани в стил лекции на студенти. Училището и науките са ад, обаче работа на учителите и в това число и на училището е да превърнат този ад в рай. Да казвам, че днешните деца в никакъв случай не са нито по-глупави. Напротив, те знаят неща, които ние на техните години даже не сме си и представили, че могат да съществуват. Нито един частен урок не съм дал.